на нашите въпроси. Ето мои въпроси за днес. Кой коментиран спорт? Резултатът 0-0 е най-често... Валя, сигурно преди като ново. Айди под дивана, мамо. Кики, под дивана, мамо, това ни изчисти. Опа. Ето къде под дивана. Ето къде там приеми под дивана. Под дивана, мамо. Под дивана изчисти. Айде, чисти под дивана. Айде, мамо. Детето, може да става това да го чистиш, нали? Люди да чистиш там да Ей, тук до вратата, Крисе. Крисница, е там, мамо, ей, тук до вратата е браснала. Изчисти, мамо, там, айде. Да. Ето, там, мамо. Е, там, ходи, изчисти, мамо, там. Виж колко е мръсно, ела тук. Е, там, виж. Виж колко е мръсно, я изчисти това, изчисти го. Браво. Другото, ма, това. Айде сега. Айде там, зад пердето. Зад пердето, така. Та гушна, мърче ги набера тя, къде се подиграва с нея. Айде, мамо, чисти. Ей, там при тати, ходи там при кръчето му има. Ходи там да изчистиш, айде. Знам, че е колко да си отдам. Не, това, мамо. Я виж, мамо. Не. Ей, там. Я виж, изчисти тук. Изчисти. Другото копче. Така. Другото. Айде сега. Я изчисти тук, виж какво е мръсно. Тук виж какво е мръсно. Тук горе. Тук горе. Дивана. Е, там при тази дивана. Дивана изчисти. Тия крахта детето, гаси тази камера, Валеров, ти снимавате как го това. Това е добре, като пород се жива пусна, нали? Как се камера? Включи го, де. Другото. Айде, готово. Айде. Я не работи. Извила се. Айде, извила се. Я гледай кой да червоната ръка. Айде. Е, там под шкафа. Под шкафа, маме, е там под шкафа. Ако забреш, ще се чупи, няма да... Айде. Айде, стига толкова. Стига. Айде, тук. Айде пак. Айде, стига толкова. Айде. Стига толкова. Леква стойки, виж, пак ме така. Паби го те сега. Я стола назад. Изчисти стола. Горе. Горе, мамо, столчето, горе. И се горе, къде седимете? Горе, къде седиме, мамо? Стола, бе! Стола. Кики, ето тук. Виж какво стойка. Какво, мамо? Тези да се. Какво е, мамо? Как е това? Какво има, мамо, там? Е там. Там нямам. Това е на камерата, да, свети. Голем си чисто. Изям. Обаче сега ще е много диск.
Додолу, стига го само додолу. Стига толкова, стига, там изчисти, стига толкова. Там изчисти, мамо, стига Там толкова. изчисти, готово. Избирате дали кротко да чакате да Ето се как. щупи или да използвате Айде, готово. Ти си на година и няма да изпимер възрастта. препоръчва от водещите производители. На година и половина си. Ти си вълнарки, бебе. Айде, извади. Ема,